първото вашето майчинство, първото е раждането, второто е кърмането, затова защото там колкото и да сме добре подготвени, винаги има някакво подлога камъчета. И трябвато, на което изцяло разчитате на себе си, ако разбира се нямате бали около вас, това е кърмането. Кърмането ще се превърне в един своеобразен ритуал на вашето семейство, защото в България приема от 6-ият месец кърмените да се къпят всеки ден. Сега, ако ме попитате защо пък още върши по 6-ият месец, нямам особено разумно обяснение на тихо главно това, но в интерес на истината, това което е като поговорка, която ние си имаме, спи като къпан, ми дава възможността да си направите смесна, че когато е то средство, което достатъчно добре е релаксирано тело, а то има нужда от тази релаксация, излизайки на нота. Къпането се осъществява горе-долу по един и същи, по едно и също време като часове, за да може по този начин да се задежда на вашето съставе някакъв режим и някакъв вид. За предпочитане е вечерно време, половин час преди кърмене. Затова, защото вашите бебета, след като се нахранят, какво правят, много често връщат. Тук вижте колко майки консултантки имате такова. Значи можете към всяка една от тях да си зададете някакъв въпрос или пък те да ви помагат в тази тема, защото те вече имат опита. По отношение на къпането, всичко зависи от часа, зависи от режима на вашето бебенце. Вие също така имате предвид, че в самото начало ви трябва колко голям човек. Сам не можете да се справите. Затова, защото първо страхът, че нещо можете да направите на бебето. На също трябва, все нещичко сте забравили, трябва допълнително да се даде. И затова изчакваме, разбира се, и датата. Радвам се, че има няколко датници, затова, защото датници, това е едно много приятните задължения в грижите за бебето. И тъй като вие сте достатъчно опитни, достатъчно силни и разбира се много практични в някои отношенията, ви препоръчвам да си направите това удоволствие. И сега другите жени, на тях само ще им кажа, това е наистина много хубаво нещо. Първият месец е скучно, но когато станат децата ви на около 6-7 месеца и започнете да си играете с творчеството и паденцата, се превръщате на две деца и паденца. По отношение на къпането няма значение къде ще къпате вашето паденце. Дали в стаите или в паденцата, всичко е въпрос на възможности в жилището. Стаите там, където ще бъде по-голямата част от туалета на бебето и където ще бъде по-продължително време воличко, е хубаво да бъде с малко по-висока температура. Тоест и къпането, вие си гледате детето на температура 23-24 градуса, което е максимум за стаята. Можете по време на туалета, нали на самата баня, да я повишите не повече от 26 градуса. Също така температурата на водата, с която вие ще къпате бебето, си има значение. И тя е 37 градуса, но вас може да ви се струва студена, но бебешката кожа, както и преди малко Маргарита спомена, си има своите характеристики и своите особености. И тя е по-тъничка и много по-трудно регулира температурата, има по-несъвършена терморегулация бебето. Затова това е телесната температура и децата я поемат най-допонасят най-добре. И за да нямате първият скандал в къщи, водата е топла, водата е студена, вземете си термометърче. Тъй като винаги след като сме използвали някакъв препарат за било шампуан, било гел, било сапунче, след банята трябва, разбира се, да изхладнем бебето, като по този начин да сте си приготвили най-мирно в една отделна, някакъв отделен съд, вода се изплаква. Преди да започнем да къпаме бебето, цялата плеяда от аксесуари за бебето трябва да ви е готова, както и самите дрешки за вашето бебе. Какво трябва да имате като готовност за туалета на вашето бебе, като разбира се това ще ви трябва и през деня. Много пъти на ден, затова направете си го на някаква тапичка или на някакво удобно за вас място, като последните да можете да го вземете. Така ли е, майчета? Питам ви, ако го разпомагате.
Питам и те. Какво трябва да имате? 95 градуса шир. Пудричка за път, че няма да ви казвам името, защото без условни трудности за пирсвате, пък ама да ви запомните. Но като влезете в аптеката, да ви кажете пудър за път, аптекарите знаят. И помог. Тези три неща са ви за туалета на пъпче. 95 градусов спирт. Пудричка за пъпче. И памук. Хубаво е да имате няколко ампули физиологичен разтвор или морска вода. Значи морската вода е подходяща за лошлето, но физиологичният разтвор е подходящ за туалет на очите. За предпочитане са пластмасовите ампули, защото те стават и като капкомер. Косметиката. Много говориха преди мене, аз няма да се повтарям толкова много, но само това, което бих ви казала. Колкото по-малко продукти на кожата на мамата ви, толкова по-добре за вас. Трябва да имате душ гел или шампуан за коса и тяло. Пенешко олио. Лично аз в първите месеци, един-два месеца ви препоръчвам да бъдете пенешко олио. Затова, защото кожата на бебето е много суха, тъй като маслото и грязи не е консумирано. И освен от хидратация, в самото начало бебето има по-голяма нужда от помазняване. След втория месец, когато вече можете да преминете към лосьон клиника. Кремче против подсичане, като с по-голямо процентно съдържание на цинк, и предимателно вечерно време, тогава когато детето ви ще бъде по-продължително време в контакт с това, което се случва на фармаса. Тъй като много пъти някои бебета да спъти повече от 3 часа на нашето време, дай Боже да спъти 4 и вие сте се много щастливи и доволни на това. И на сутринта ви цени, да ви казвате на мамата с младиците, да ни дадат възможност малко да ви спи на вкусите. А през деня можете да ползвате кремчета, които имат или на малък процент съдържание на цинк, или лист. Трябва да и мокри гърбички, като мокрите гърбички са много добър помощник, но не са основно средство за хигиена. Вече с мокрите гърбички можете да почистите това, което вече е свършило много-много там в фантаса и тогава да го измиете. Или с мокрите гърбичка можете да почистите само тогава, когато бебето ви се е напишка. Когато бебето е нагрело, задължително използвайте тогава. Затова, защото няма по-добро средство за хигиена, от когато ви се получите, или от шампуана, защото в самите фекалии на изпекленията се съдържат много киселини и микроорганизми, които дразнят допълнително бебешката кожа и ако вие разчитате само на заблъсване, независимо от това, какви препарати ползвате, вашето бебеце ще му се зачерви дърбата или, както се казва, ще му се подсече. Друга една особеност, свързана с гъбането, докато пъпчето на бебето не е паднало още, гъбането трябва да се осъществява само на главата и на гърчето. Тъй като не е желателно пътният остатък да се мокри принудително, което означава, че не трябва да се поставите бебето да лежи в ванната и пъпчето му да бъде под вода. Навсякъде, във всичките родилни домове и в абсолютно всичките фонтани, които се явяват около вас, ви всяват един страхотен ужас от този път. По кой момичета най-долу е страшно? На вас никой не ви е пазил как толкова много път от гадачка за родини, защото на времето не е имало памперси. Имало е само пенини и пъпчето е било вътре в тези пенини. Не сте правили дупка на пенини. И особено момчетата с пъпишка за добър дъж. Така че той не беше чак толкова обосушен. Не е страшно, че ще попадне малко вода в пъпа. Но ако погледнете кожените така, като бебенцето в тези стаите, не видите какво да се стича вода. Даже и кучешмата да е, то отива и към път.
туалетна кълчета. И това, разбира се, ще даде възможност той да бъде дезинфекциран, съответно да бъде придушен и да нямате абсолютно никакви опасности за някакви инфекции. След падането на кълчета, което става много индивидуално за всяко едно дете, обикновено между 5 и 20 ден, а някакво става и след 20 ден, зависи колко е довело поне още 2-3 дена трябва да, да се съобразявате с него, т.е. да не поставите бебето да лежи във ваничката. И затова, защото пълчето малко секретира. И този секрет е леко жълтеника, ако не подходяваш малко на пълче, или леко кръвенист. Сега, кръвенист е секрет, ако продължава повече от 3-4 дена, може да бъдете към вашите ядри. Те знаят какво да направят или ще ви изидат в лабораторията, или ще дойдат на място, съответно да погледнат и да направят там едно туширане с един медикамент. След падането на пъпчето, цялата баня продължава глава, гръбче и разбира се, от тази нататък всичко останало, горещата и така. Играта започва. Като аксесуар също ще ви трябват и клечки за уши, но аз ви препоръчвам да си закупите тези, които са с ограничител, за да не се изкушавате да бъдете да не трябва и да трябва. Затова, защото понякога имаме много така голямо желание да правим тези клечици. Клечките, с които ще обличате бебетата си, гледам, че 90% от жените ще раждат от зима. Така ли? Странно ще ви се види, че вашите бебета трябва да бъдат толкова мръчени и започвате да се видите на този намер, като има много топло. Децата ви обичат повече топлото, отколкото студеното. Те могат да издържат малко повече на храната, отколкото на студа, по-реактивни са към студеното. И за това. Първото нещо, което е вашето бебе, винаги е облечено с една трета повече от вас. Бебетата се имат боди с дълъг крака. Отгоре се спада горна дрешка, горна блузка с дълъг крака и ритенки или цяло гъщеризонче, зависи на това на вас, кое ви е по-удобно. Върху кръчетата на бебето се слагат или пълъчки, или някакви пулки, затова, защото периферията по принцип не работи добре. Тоест, периферното кръвообращение на бебето не е толкова съвършено. И крайниците на бебето са винаги малко по-студени от останалата част на тялото. Върху ръчичките в първите една, две, три седмици слагате ръкавички не защото му е студено на бебето, а за това защото бебето върши не се разбира на движение с ръчичките си и неволно се драсква със своите доста остри и меки ногти. По отношение на цели този аксесуар трето, вие трябва да сте ги приготвили за това, защото детето не може да ви чака в последното момент да му избирате туалет. Памперсите, това е един атрибут, един аксесуар, който винаги е при вас. И разбира се, трябва да имате баничка, трябва да имате хавлийка, с която да подсушите бебето. Освен хавлията, аз ви препоръчвам върху нея да поставите едно ни една тензухина или партитна пелена. Затова, защото голяма част от тензухите, за съжаление, не побират така добре, всички да са установявани. А и също така, колкото повече се пере тази тензухина, толкова по-груба става. А използването на обезопители при прането на грешките, при прането на грешките на бебето не е препоръчително. Затова, защото нищо, че пише, че се прибавят, това са си абсолютна химия. След като вече сте решили и сте си направили своя план, когато ще изкърпате бебето, когато потапвате приготвили водата, вижте да се течете малко вашето човече малко и можете и да доставите мъничко така на въздуха, топло е в помещението. Това са първите въздушни бани на бебето, което е част от закрепването на вашите деца. Сега вече ще ни трябва помощ от някакви невидими микрофони, за съжаление, защото няма да мога да покажа ни да говоря. Ще вижда повече тези, които